Здравей, България! В деня на 1 март, Баба Марта, едно от районните кметства в Пловдив ще посрещне и обслужва по необичайен начин гражданите. С народни носи, с фланелки, с традиционни български мотиви. Опитвам се да си представя как чакаш на гише. И там и може да са много нервни, но в този момент нервната жена ще е като Мартеничка или като или народна певица. Как портиера отваря вратата с Бъклица и Дриан. Да. Благо Бекриев ще ни разкаже каква е тази инициатива на един от пловдивските райони, едно от районните кметства всъщност. И дали има вече там хора с носи зад гишетата. Добро утро, честита Баба Марта. Добро утро от Пловдив. Намирам се в сградата на кметството на район Тракия. Днес служителите ще са на работните си места тук, облечени в народни носи. По този атрактивен и нетрадиционен начин те ще посрещат и обслужват гражданите. Чиновничките зад гишетата на местната администрация вече са с фланелки, с народни елементи и мотиви. Добро утро, казвам на Мира, която от 15 години работи тук, но за първи път идва по този начин на работа. Каква е идеята, която се крие зад тази провокация? Добро утро на всички зрители на Нова телевизия. Честит празник първо. Всички да бъдете живи и здрави. Много късмет, берекет и щастие в вашите семейства. Предизвикателството, което приехме ние днес в кметството на район Тракия, е първо по повод националния празник на страната ни, който ще настъпи след 2 дена. И Баба Марта, това е нашия най-български празник и ние се радваме, че ще го посрещнем по този начин. Идеята на този празник подехме от кмета на район Тракия, господин Костадин Димитров, и я приехме абсолютно безапелативно за цялото кметство. Всички решихме да бъдем облечени по този начин и да приемем това предизвикателство, защото сме горди, защото сме българи и най-хубавото е, че искаме да покажем тази идея и тя да бъде като цяло подета от всички българи в нашата България. От кой регион на страната е народната носия, с която сте облечена? Тази народна носия е от Тракийския регион. Ние всички сме облечени по този начин, защото все пак град Пловдив е в Тракийския регион. И тъй като сме деня на 1 март, нека да кажем, че мартениците имат като че ли все повече комерциална стойност, налагат се и модни тенденции, но каква всъщност е символиката на белия и червения конец? Да сме бели и червени, румени, засмени, новото начало, пролетта. Как обаче ви приемат гражданите? Как реагират, когато тази сутрин ви видяха тук зад гишетата по този начин? Добро утро първо, честита Баба Марта на всички. По принцип ние в район Тракия винаги посрещаме и изпращаме с усмивка. Днес обаче деня е празничен, наистина мартински, зареден с настроение, закичват ни, закичваме ги, еуфория, в прекрасна атмосфера. По-лесно ли дават гражданите парите си, кога трябва да си платят данъците? Може би да, за някои, може би не за други. По принцип да, плащат. Идеята да облече местната администрация по този начин и да възроди българската традиция е на кмета на район Тракия Костадин Димитров. Как ви хрумна? По различни начини в годините сме чествали 1 март. Спомням си преди години, когато обиколихме цяла Тракия с бели и червени конци, може би най-дългата мартеница, която е съществува над 15 км. Имали сме тържества с училищата, с детските градини. Традиционно завързваме на тях мартенички. Мисля, че е добро начало да започваме да се обличаме по този начин и година след година да надграждаме тези национални носи, за да можем да даваме и малко радост на самите граждани. И последен въпрос. По този начин облечени, това някаква препратка към голямата дата, 3 март, националния празник на България ли е? Разбира се, това облекло трябва да създава патриотизъм у гражданите. Подминили сме всички знамена на територията на район Тракия и се надявам наистина празника да е много впечатляващ. Благодаря ви. Българският дух живее в едно районно кметство, а след минути тук ще пристигнат и децата от близките детски градини, които са подредили ето тази изложба от ръчно изработени мартеници. Те ще вържат мартеници на служителите в местната администрация, а на свой ред пък чиновничките от кметството ще направят подарък за малчуганите. Така че тук българският дух през целия ден днес ще живее. Е, много хубаво. Благодарим ти и хубав празник. Най-хубавото, че не само там, а в цяла България българският дух ще живее цял ден. Честит празник отново и честит 1 март. Живи и здрави. До понеделник от нас. Всичко хубаво.